Аре, монстър, идва и стрела с нас на Тея Тайрович. Бега. Аз дори не съм тук сряд. Той ще е Самоков, ще бере картофи. За картофи буквално. Параноя пак ме тресе. Ява готово. Това ще е в дискотеката. Той Фокса, когато съм в София, всеки път е... Айде ходим на Illusion. Айде ходим на 33. О, за какво говориш? А, не знам, последния път го спомена 30 пъти поне. Няма такова нещо. Е, добре, аз сряда на четвъртък на моя рожден ден. Времето за полу. Януари месец го празнува октомври. Добре. Аре, бе. Ще ми пропуснеш рождения ден за втори път. А, миналата година дойдох, яре ми се прави. Дойде в 2 часа през нощта. Но дойдох. А, да, така е. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Gartic Foam. Играта, в която всеки казва по една дума и след това рисуваме. Преди да започнем, ако желаете още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Сега очаквам нещо много трол. Кой се чуди? Какво за повържа? О, не! Какво? Ай, пи, час успокойте малко, е. Как някой го измисли това? Как Фокс! Да го направя? Или ванката? Какво ванката? Стои ти ванката намира, бе. Не знам за какво ми говориш. А, я... Пи, не ми зири на карата да рисувам. Да. Как се рисува това нещо, бе? Как се правиш и правя линия в това? Аха, ето. Колко време имаме? Сега, брат, тук ще трябва да правя... Някакъв чичка. Чудесно. Чичка? Оле боже. Добре, може би не е моето, значи. А аз мисля, че е точно твоето. Дали? Що? Какви неща, какво чудо. Фокс. Не, това май ванката ми го измислил. Аз съм сигурен, че това е или ванката, или Фокс. Да. Абе, ванка, какво става? Нещо... Не ни харесват май. Как да Добре. Го направям? Аз в момента рисувам нещо. Леле, брат. Грам не ви харесвам. Аз мисля лефна. Което си много бърз. Аз наистина не знам как да го направя. Дори не знам кой е певеца. О, боже мой. What the fuck? Добре, може би съм аз, може би съм аз. Вие ти стана ясно кой е. Леле. Аля, моята змия как изглежда? А, ти тапак така, защо каза какво е? Кой? Нищо, до никой не го чува освен мен. Да. Абе, аз това ще го направя като киборг. Лично на птица, бе. Ти си Оле... птица. На пазваща птица. Не, който го е измислил това, наистина му пожелавам доста гаден хубав живот, да. Това е брада, брат, да знаете. Оле, въй. Което мисли логото да се оправя. Тук сега пече гуштал някаква руса кака, брат. Как да го направя това? Нямаш шанс. Не, не знам това как да ви го... Нямам идея. Поправите се. Ай. Това 100% го е написал крадец. Между другото. Кто съм? Защото си говори преклено много с куцак. Ееее, сериозно ли, бе? Кво е това? What? Какво се? Нищо. Тя обаче, аз как ще го направя? Ето така. Пъля. Малко по-професионално. Много зле, брат. Много е зле, ти гад го нарисува. Ванка, ти дори не си започнал. Тихо. Пак е зле. Пак е зле, наистина. Майко мила, притеснявате ме. Вие хора такива. Леко да не повърнеш. А ти какво е? Оп, не това. Аз за това ще се постарая доста пък. Каквото излезе.
Беше... Добре, не е точно така, но горе-долу. Опа. И това го пляскам в черно. Как да напиша текст по дяволите? Смишката, брат. Няма го побера. Пропиша го на два реда. Тук ще направим ето това. Който се сети, сети. Аз съм готов. Пък си бърз. Аз съм просто професионалист. Оле, няма време, това. Няма време. Само професионалист. Няма, няма време, дай газ. Наръче трябва да пиша. А, това изглежда много грешно, брат. Не. Пак се сипах му устата. Ей, бъгна ми сайта, май. А, не. Остана, бе. Ай, че имам да слушам музика, какво се случва? Да, брат, знам, че имам да слушам музика. Зо. Айде, се, бавиш се. Знам. Закъсна. Айде, се, газ. Така. Мисля, че стана добре. Леле, вой. И при мен е така. Не. Е, what? Е, добре, това е същото като от преди малко. А, дали сте две еднакви тролери такива? Много бързо такова времето. Добре, тук сте ми дали нещо елементарно за рисуване. На мене. Аз съм съсипал, няма да успея да го нарисувам на време моето. Какво си ти? Някакво и така трябва да стане. То всъщност... Ето така. Не, това не знам как се рисува. Ай, тук ще му сложа едно око. Стана топ. Добре, това е елементарно. Кажи ми го на мене. Да, на мен ми дадохте доста сложни неща за рисуване, by the way. Само това предното беше лесничко. Тук ще направя едно нещо, което е малко по-различно, за да бъде по-интересно. Ето така. Опаля. Ако някой изобщо се сети, какво е това да е? Ай, аз обаче го направих малко... Дали ще ми остане време да го преправя? Не знам, аз обаче пиша повече, отколкото рисувам. Защо, Ангеле, нека дърник такъв? Защото не знам как да го нарисувам. Да, ти ли не знаеш? Аз опитвам да го копирам едно към едно, каквото трябва да е. Ще разбираме накрая. Не, бе! Не, бе, то няма време, бе! Това също се края, така че... Добре, няма да има такова, ще е гола. Кой ще бъде гол? Кво? Моля? Какво? Ето, моето стана прилично и интересно, въпреки че това не си личи много какво е. Не е мой проблем, не е мой проблем. Аз знам какво е нарисувал той. Не ми свърши тежко време. Let's begin. Я да видим. Гримас, това ли е било? Стигна ли до края? Аз... Ами да, стигна до края, 100%. Чудо! Накрая стана динозавъра, знам как. Бах ти, динозавъра наистина. Ама чакай, кой? What? Дино, Ангеле! Ангеле! Аз седих за карта на бам-бам. А мога ли да питам едно нещо? Да. Защо това е стигнало? Като... Сега ще видиш. Глава на змия. Нямам идея за какво говориш. Няма, и сега нямам, е чудовището от Лохнес, нали? Окей. Okay. Добре, раз. Не знам за какво говориш на сега. Брат, как от кобра до чудовището от Лохнес? Вие сте ненормални. На какви наркотици сте? Баба прави задно сам. Не познах, че е крадеца, окей. Okay. Ей, аз чуех дали е задно салто или аз написах друго. Прави кълбенце. Стига, човек. Къде го знам това?
Какво? О, не. Кажи, пенда. Не, вие сте инсен. От баба, която прави задно салото до пижи и пенда, нямам дума. Си да напиша баба до пижи и пенда, ба. Моста зад бюрото. Да, това няма шанс, човек. Бюро. Биго! Ангеле, ти български не знаеш, брат. Монстър Биго. Какво трябва означава това? Аз не знам, но къде да знам. Офи, сега тук някой ще напише си монстър. Еми, какво да напиша, брат? Бишаско съм на брат. Не. Вие днеска сте просто инсейн. Образи човек. Ето го, ето го. Малкият трол. Нещо не е съществувал. Моето е добро. Какво трол е това? Какво трол е това? Аз го направих, човек. Мисля, нещо не мога да отречеш. Фокса, Макса, Мацка. Сбъгнах. Фокса забива Мацка в дискотека. Еми, брат, той ще руя, хванал с щипки за кифтета, бе, погледни. Да, аз се чуя, изглеждаш тук някаква отварачка, човек, и си какво купа. Да, пича си е стрил всичко. Крадеца е сложил дилит. Май само аз съм сложил най-лесното. И Ангел, PlayStation. Инсейн, What the fuck? Брат, той направил кутия за обувки с патка върху нея. Да, ми за друго си подказва в горе. Не ми се получи никакво. Обаче, да, ти са постарал много, ти са постарал много. Само гащи ги направих някакви квадратни. Нали? Е, брат, виж и косата, тя прилича на такова. Виж моето, виж моето. Вау! Фокс! Виж да е добро, направил... имах една минута повече. Патрик от Спонжбоб, брат. С... What the fuck? Някакъв Титаник отзад. Това е квазимодо. Прилича, това прилича на тия отзад на Годзилата. Потори екран на GTA 5 в интернет и виж как изглежда. Ама просто да, не точно време. А защо не си почнал с мацката? И после не си направил фона. Не, брат, да се оправя, да се оправя. Оле боже, добре, айде още едно. Са красавно да го прави всичко. Папа, параноя пак ме тресе. Няма такова нещо, бре. Няма ли те теб, сърцето ми ще спре. Фокс, тя ме 33 с тебе. Какво? Какво за 33? Тя ме в клуб 33 с тебе. Еми, добре, кога? Аре, пощай ги, Сашко. Айде. Ай, ще ви... О, окей, окей. Знам. Ага. Брат! Вие сте ненормални. Оба е. Вече не можеш си ненормален ли? Да, забранено е да сте ненормални. Съвършено. Аз ще се опитам да го направя по доста интересен начин. Моето е ограничено. Изключително много, спрямо това, което мога да направя. Сега, знам, че не изглежда така. Значи, ако някой се оплачва от това, трябва да се самоубие, човек. Но вие просто не ми оставяте друг избор. Оле, боже, господи мили! Боже, помилуй. Нямах място да напиша цялото нещо. И не ми се трябва да го пиша пак, така че... Се пот разбира. Така... Аз тук ще си помогна с нещо, което често ползваме. От това не мога да се опачете вече. Там е най-хубавата решение. Ангеле, винаги можем да се оплачем. Оле, времето! Не. Бързо сте много. Хората е много. Няма как да ми се щупи ентъра, нали? А, то да не може. Няма шанс да ми се щупи ентъра. Как? Чакай, това ще го махна.
Много зле, много зле, той е много зле. Ай, няма да мога да направя цвета на кожата на Фокса са. Фокс бе, брат. Е, това е инсейн. Аз знам, няма как да ми се щупи ентъра. Имаш малък ентър. Как се казваш Ван, той, бе? Ванга, си направил един нормалник? Видя ли, Фокс не е толкова зле? Как се казваше той, бе? Няма да ти кажа, ме видя ли не е толкова зле? Не, го знам, синя... Айде да не викате, че ще ви разбия зъбите! Ебати, едно окей го направих това. Брат, вие сте... Просто сте... Готов съм. И аз? Не, готови. Това е инсейн. Аз докато го нарисувам, ще мина 20 години. Дай, моето. А, не съм аз, тъмън ще си оправям... Ентъра, нали? Ентъра, да. Хело? Как? О, брат, аз не мога да правя такива неща. А, го замъгля тука. Да. Така. Колко време? Добре, имам май, ще успея. Мале, аз трябва да побързам. Въй... Добре, де, то прилича на кламер. Ай, заболяха ме очите от... То са? Неща. Още не мога, няма да се занимавам да рисувам ръцете. Пред това ще го направя по този начин. Ето така. Бега. Това ще бъде такъв цвят. И, абе, мисля, че си... Мисля, че изглежда като прилича истински такъв. Хайде! Като истински такъв. Виж, може да му сложа малко и така. Стана кют! Прилича на нещо друго, дено нищо. Какво е това, бе? Не, това е лесно. Ари, бе. Колко още рисунки имаме? Последна. Добре, честно, аз не знам какво може да е това, освен ако... Да, не е. Това е май най... избираната тема. Абе и монстъра. Монстъра също. Да, нали? Е така. Точно така. Е как така? Да го нарисувам, вие ненормалници такива, бе? Луди хора, неадекватни. Монстъре, повярвай ми, на мен не ми беше лесно, но... Чай са. Кофичката не ми работи, нещо... Как? Няма как да не ти работи. Това трябва да е по-тънко. Да живея! Ей, така. Фокс, как ще живееш, казваш? Ей, така. Добре, интересно. Оле-ле! Това стана като... То сети си на дискотека сме сряда, нали? Не, объркал си. Нещо си се объркал. Доста при това. Опаля. Това ще стане доста прилично. Даже може би един от по-хубавите артове. Тук трябва да има нещо... Ето такова. Май! Оп. Няма как ли да счупих точно ентера? Скандален съм. Еми, нямам място. Но май се разпознава какво е. Какво си направил, брат? Е, сега ще видиш. Моята ватна клавиата. Това е най-добрият арт на... Фак. Фокс. Абе, също доста прилично стана. Йо, какво правите? Да видим. Аз дори забравих какво написах. А, Стич. О, а, така се казваше. Погледни. А, да, Фокса. Е, добре, това не е. Защо се е паднало на ангел първо да рисува и то сега е дал нещо друго. Човек, остави го.
Сплажай, момчо! Моля. Милия стичка, какво сте, Хусин динозавър и сел човек? Не! Монстъра ги е убил, добре, това ми харесва. Легендарно просто. Браво, монстъра. Какъв ти е проблема, бе? А, това стига до Пелбер, нали? А, Ангеле! И какво да правят, това ви приличаше? А, крокодила не го ли виждаш, брат? Обаче ли е добро моето, обаче кажете го! Кажете го! Окей, окей. Кокаинова мечка. Не, добре. Не. Шмрък! Шмрък. Чакай, банка ти за това ли каза, че пак трябва да рисуваш за мен? Падаш по стълбите, брат. Е, това става добре. Тоест накрая ще умре. С какво? Какво се направи? Я да видим. А, каква счупена перспектива само, брат? Да. Аз падах и писам. Ето, нагоре. Да. Стигна до, до края, рано. А какво е това отстрани? Брат, сега Фокса, че е черен, черен, ама чак па толкова. Ти направо. Да, стълбите ги е направо черен. Да. Леле. Речко, и това па никъде не го видя. Да, аз не можах да го нарисувам. Аз не можах да го нарисувам, брат. Аз искам. Ванка, не знаех, че ръцете излизат от краката или от колената по-точно. Това там е врат. Това е там. Врат! Пах ти врата, брат! Ема ти търлежа, моя по-готин. Дали бе? Да, не, със моя. Сигурност не му е, просто не му вярвай. Това е мишка, брат! Хванала някаква болест! Депресия, това па никъде не го видях също. Пак и аз не го видях. Да бе! Монстър! Аре! Не! Какво ти казвам? Дуй да. А, Ангеле! Не, тебе те кипвам, брат. Защо си му направил пишката назад от тялото? Поне да я беше бърнал. И последната дума е... добре. Оф, аз тук направих добро. Моето го направих добро. Нести, да е. А, чакай, да, нести. Чакай, как, нямаше място. И някой е написал Фанта. Е написал Фанта, копале. Крадец. Абе, човек, това не е ли Фанта, бе? Абе, това е Фанта. Писал, толкова елементарно го направих. Не стига, че от бутилка е минало към кенче, па и... Фант. Нищо. Е, Фант. Порток. Фант Порток. Нямаше място, брат. Еми, ту е. Благодаря, че бяхте така некадърни. Не, не. Ние се посмяхме. Добре, я ние. Айде, целувки за всички, аз ще чезвам. Надявам се, клипа да ви е харесал. С език, Ванка. На някои хора уменията им са просто уникални. Надявам се да сте се забавлявали с това видео. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!